Здравейте, банда! Както помните от последния клип, изваждахме радиатора от колата. Вече 2 месеца по-късно, горе-долу, сме си поръчали нови части и са готови да влизат обратно в колата. Днес ще сменяме водната помпа, термостата, капачката на разширителния съд, единият от маркучите за охладителната система. Останалата част вече е генерално обслужване на колата. Ще смена маслото, филтрите. Взел съм си и ето тази добавка на Liqui Moly Ceratec. Ще сложим и нея, за да видим дали има някакво подобрение в работата на мотора и консумацията на масло. Та са всичките ремонти, които ще правим сега. Ще трябва естествено да си сложим и нова охладителна течност, защото каквото е останало в колата ще бъде излято на земята. 3,2 бензин тези CLK-та имат 9,6 литра съвместимост за охладителната система. Най-вероятно в моята ще има някакво останало количество охладителна течност, така че няма да събере 9,6 литра. Но аз съм се подготвил, имам 6 литра от тази, имам още малко останало от една друга в гаража. Така че ако не ми стигне по някаква причина 6 литра от тази, готова смесе, ще си досипя от тази, която имам. Нямам търпение да си вкарам вече колата в ред. Първото нещо, което трябва да направим сега, е да си разчистим площадката, понеже всичко това ще ми пречи. Но ще започнем с свалянето на водната помпа, като за това ще трябва да отвъртим ето тези 4 болтчета. За да може да си улесним живота, то всъщност не виждам друг начин, но ремъка трябва да остане на колата, докато се свалят тия 4 болта. Иначе свалянето и просто ще е изключително трудно. Затова оставяме ремъка, сваляме тези болтчета и като свалим тези болтчета, вече можем да започнем да разкачаме водната помпа. След като свалим водната помпа и термостата, най-вероятно ще се излее още доста охладителна течност. Така, банда, първото нещо, което ще направим в момента е да си разкачим газта, за да може да си улесним работата в коша на двигателя. Доста по-лесно ще е, като няма всички тия мъркучи тук. Така. Разкачихме едното мъркуче за газта, което е ето този. И сега ще го изкарам, за да си улесним малко живота. Така, както виждате, освободихме малко място тук и вече малко по-спокойно можем да работим над охладителната система. Следва да развием ето тези 4 болтчета, които са с имбуси, доколкото виждам. Да, сега ще ги развием и тях. CRV5, не знам това дали не е някакво китайско обозначение или реално са такива размерите, не съм сигурен, но понеже моята трешотка е малко китайска, не се доверявам особено много да развивам имбусите и използвам ето тези инструментчета, използвам това като рамо. Малко може да играете напред-назад и завъртяхме водната помпа. Банда, два от болтовете са прекалено здраво затегнати и като се опитам да ги отвъртя, цялата ролка се върти, въпреки че ремъка е върху нея. Но има и решение за този проблем. Така, банда, успяхме да отвием 4 болтчета. Намерихме нова техника, с която да работим. Малко по-лесно станаха нещата така. Не че сме открили топлата вода, но намерихме начин, по който да ни е по-лесно. Слагаме една дълга отверка точно ето така, като лост. С нея се напъва в едната страна и трещотката естествено на другата. По този начин ролката не успява да се върти свободно и отвихме и 4 болтчета. Сега това, което трябва да направим, е да свалим ремъка и оттам нататък трябва да си разчертаем на някакъв картон или нещо, трябва да си разчертаем всеки един болт за водната помпа къде се намира, защото всички са с различни дължини и много от тях са с еднакви глави. И ако не си разчертаете кой болт за къде е, ще имате проблеми. Направете го сега, като свалите водната помпа, ще ви покажа как ще го направя аз.
Да. Така, банда, гайката, която държи ролката на оттегача е 15-ка и това, което ще направим в момента е ще свалим оттегача. Ето така и го използваме от някъде. И сега слагаме ремъка. Ще ви закача после диаграмата как се качва отново. Не е сложно. И в предния ми клип също бях качил как е залепнало всичко. В предния ми клип също ви бях качил диаграмата, но ще ви кача пак за ваше удобство. Как се е затиснал тук ремъка. Хубаво е, че имам резервен, ако нещо стане с това. Така. И така, банда. Докато ремъка е свален, направо ще свалим и ролката на оттегача, понеже тази леко трака и искам да я свалена, защото надразни това тракане. Черната турба са картофите. Сега. Картофите са в черната турба, разбрах. Сега леко напълваме. Внимателно, да не загладим главата. И така. И ролката се отвърта. Така. Това е старата ролка. Доста... Не знам дали се чува на камерата. Но се чува малко как хлопа. Не знам дали го чуваш. Леко се чува как чегърка. Чува се, да. Това като го върти с няколко хиляди оборота в минута колата, се чува много неприятно. Та, взех си абсолютно същата ролка, само че нова. Ето е тази на Тръктек. Взех си същата желязна, защото използвах една пластмасова преди година, която изкара точно 200 км. И сега снимаш къв съм Рошев. Изкара точно 200 км ролката и ме остави на магистралата точно преди Бургас. За мое щастие тогава си носих оригиналната ролка, ето тази. И инструментите, понеже усещах, че нещо подобно може да се случи. Това ме спаси. По средата на магистралата, в тъмнината, 12 вечерта, трябваше да сменям ролки. В общи линии избягвайте пластмасовите ролки, абсолютно покупства. Тази вече години наред си работи. Още мога да карам с нея без да я сменям, но все пак ще сложа нова, защото искаме всичко да се изрядно. Така. Аз това мога да го пръсна и да го направя черно, да изглежда по-хубаво. И така и смятам да направя. Дали няма да залепне? Не, ще тая да залепне. Живи и здрави. Да, това ще го оставя, ще го пръсна в черно. Уей. И как искам да отида до Евроболт и да си купа нова гайка. Тази е малко с... Да, не иска да... Не ми харесват тия гайки, човек. Ще да видим, така ще тръгне. Така тръгва, значи проблема е от гайката, а не от болта. Май. Защо тръгваш на криво да се завиваш? Не ми харесва това. Толкова много пече, че не знам какво снимам, в смисъл не се вижда. Добре, завива се. Окей, така ще го оставим за момента. Да минем към същинската част, да се отвием ролката на водната помпа. Тези болтчета са много важни, не ги губете. Всъщност, като казах важни болтчета, не ги губете, се сетих. Ето тези болтчета ги изкарах и ми стоят от одеви в джоба. И нещо, което е хубав навик, ако имате възможността да го правите, вкарвайте си болтчетата обратно там, откъдето сте ги изкарали. Просто за да избегнете излишно объркване. Да се чуете това болтче откъде беше, да ви остават болтчета
да падате и да се обръщате по таван за някакви глупости. Така. Слагаме го това болче тук някъде, може би да влезе някъде просто. Добре. Така. И колко се е нагнясала вътре тази ролка. С мръсоти. Ще изчиста едно хубаво. Няма да имаме проблеми с нея. За момента я слагаме някъде настрани. И да видим... О, чувате ли го това? Имаме доста голям луфт във водната помпа. Това изобщо не трябва да го има. Най-вероятно и колата не се охлажда ефективно с тази стара водна помпа. Това, което трябва да направим сега... Само секунда. И да сравним какво имаме. Така ли беше или беше? Ето така. Добре. За да можем... Не знам какво говоря. No nice. Not nice indeed. Лошо. Старата водна помпа има маркуч, който се захваща за масления охладител. Тази няма дупка за този маркуч. Все пак ще я сваля и ще видим дали може да закараме на стругар да го направите. Така, банда, преди да започнете да сваляте водната помпа, най-важното нещо, което трябва да направите, маркирайте се на един картон с всички дупки, къде има болтове. Защото трябва да ги слагате някъде, иначе се объркате. Има прекалено много болтове, както виждате. Нещо, което забелязах на моята водната помпа е, че тук, където трябва да имам дупка за маркуч, който ми е за масления охладител, нямам. Така, с това не знам още как ще се справя. Или ще върна водната помпа, или ще се пробвам да я закарам на стругар да я разпробие. И ще видим как се получат нещата така. Но в това състояние, както е в момента, няма как да я използвам за жалост. Просто е така. Започваме с най-важното. Подготовката. Всякъде където тук трябва да има болт. Трябва да си взема на темпа за обаче. Да. Така. Не е така още. Сега е така. Пробихме всички дупчици и сме готови да им слагаме болтчета вътре. Здрасти! Къде си сложихте щоцата? Ето. Започваме с най-големия, който е болт, горния болт на алтернатора. Всички болтчета тук трябва да имат Loctite, най-вероятно, така че може и да са малко трудни за отвиване, освен този, защото вече съм го отвил няколко пъти. Но възможно е малко да се опънат, това не трябва да ви плаши. Така, ще ги разхлабя напред. Нещо друго важно, което забравих. Трябва да свалим и паразитната ролка. Точния размер. Така. За да си спасим живота малко и да не късаме болтовете, правим така напред-назад да се раздвижи. И сега се раздвижи и може да излезне спокойно. Така. Ето нещо такова трябва да се получи.
Слагате си го горе, да си го гледате като една картинка. Продължаваме с свалянето. Само че това не ми харесва, сега ще текне масло оттам. Масления охладител. Има какво да направим. Такова е положението. Преместихме му скобичката нагоре. Сега после на отверчица, понеже нямаме шило. Днес така малко ще поразбутаме да се раздвижи. Не знам какво количество масло ще излезне от тук и това малко ме притеснява. Но би трябвало да не е много, понеже колата не е палена от много дълго време. Би трябвало каквото е имало да се е стекло в картера. Продължаваме се свалянето. В момента сваляме всякакви случайни работи. Тази планка трябва да се демонтира тук. И нея съм я развивал скоро, така че и тя излиза лесно. И си пъхаме болчето в дупката. В следващата дупчица е тук. Това е E12 между другото, тези двете. Тази беше E14 между другото. Забравих да спомена. В общи линии мисля, че ще ви трябва E10, E12 и E14 за всеки един болт тук. Тези за момента излизат доста по-лесно. И както виждате, имаме няколко E12 и всяко е с различен размер. Тази идва ето тук. Различна дължина, глупости говоря. Да, това е 14. Видите мостата. И ще разхлабим всичките болтове, за да няма нищо под напрежение. И тук долу има още един скрит. Така. Както и тук долу. И така, банда, вече тъй като всички болтчета са разхлабени, можем да започнем да ги развиваме. Този откъде го изкарах? Тук ли беше? Да. Добре, това е важно да не забравяме кой откъде е излезнал, защото става проблем. Boss, we have problem. Така. И този, както виждаме, е доста дълъг. Този болт е заето тук. От него има още един. Трябва да си вземеш едно GoPro и да правиш POV. Ей, много ще е яко, ама са скъпи. Много искам да имам ти GoPro. Така. Ще стане много яко с POV клипчета. Няма да има нужда някой да виси с мен на пек. Няма нужда да те тормоза. Двамата облечени в черно, тук фащаме слънчев удар. Това отива ето тук горе. Пак не е 40 градуса. Да, представи си, на 40 градуса съм го правил това. Абсолютно не ме е добре. Оп, този също е доста дълъг. Този отива ето тук горе.
Те до това е нелегално да се чувствам толкова стар. Кой ти каже, брат? Виж, че си дъхти, за съжаление. Не ми кради ръкавицата, бе. Ето го. Тук долу е тази другата, която си мислих, че е бонус, но не е бонус. За мое щастие. Добре. Станаха още колко? Нещо друго, което също трябва да направим. Може да го направите след като разкачите всичко по водната помпа, може и сега. Аз просто сега се сетих, че трябва да го направя, защото да ги гледам. Трябва да се развият тези гайчици на маркучите и да бъдат свалени. Така. Искаш да ми кажеш сега, че не си осмичка вече. Ей си работа. Днешно време такова. Идентифицира се като осмичка, ама е седмичка. Но тук че ми пречи. Окей. That makes sense. Имаме точно един болт, който пречи да се отвие този болт. Така че ще ползваме права отверка, само да го изчистим малко. Така, това маркуче се отщипва с една щипка, ето тук отдолу. Важно е да не я чупите, понеже тя държи самия маркуч да не се търка в ремъка. Тя е малко шантава за откопчаване. Така, откопчахме. Сега. Слеза ето така. Този маркуч е за смяна, само че не успях да намеря такъв. Трябва да търся. Направо си е за смяна. Той е бая за смяна. Да. Аз ще го сменям друг път обаче. Просто искам да си изгуба колата вече. Така. Така, сега си разкрихме и ето този маркуч трябва да бъде отвит. Той вече е отвит по някаква причина. Не, това е другия болт, който пипам. Долния. Окей. Този болт също излиза. Ето така. И си го слагаме в схемата. Този забравихме да освободим. И ето този. Сме го изпуснали. Както виждаме. Този пък е толкова омазан. Ужас. Много интересно. Сякаш е месил. Има силикон по него. И последния болт. Да, последния слой. А този отгоре? Кой отгоре? Там много стигане. Това е някаква празна дупка. Не знам. Няма болт там явно.
Значи все пак има един бонус. Може и да не е бонус, може просто аз да съм сметнал, че трябва да има болт, па да няма. Да, това са болтовете. Сега ще разкачим маркуча от долната страна и ще остане само масления охладител да бъде разкачен. Може би още малко трябва да отхлаба скобата. Да, ето. И маркуча излиза. Майко мила. Не е толкова зле, бих могъл да го използвам пак. Ама не бих. Вау! На 9 години сме вече. Така. Банда остана само маркуча за масления охладител да бъде изкаран. И оттам нататък можем да свалим цялата помпа. Да, цялата помпа. Мисля, че всичко е разкачено. Така, малко ще си поиграем да го освободим отдолу. Освободихме го малко и сега малко трябва да напълним помпата. Няколко места явно, понеже е много здраво захваната. Това е помпата оригиналната. Както виждаме, ето тук има един маркуч за масления охладител. Ето този. На новата помпа, която поръчах, няма проход за него, защото явно има и различни видове М112 двигател, при които просто няма в този регион маслен охладител, от някъде друга да минава. Старата ми има, което значи, че не мога да монтирам тази водна помпа. Трябва да я върна откъдето я купих и да си поръчам друга. Та за момента това, което ще направя, ще си сложа новия термостат. Ще видим дали и той има нужда от смяна. Дали не съм поръчал грешния. Щях да зазема проекта, но ще поработя още малко преди да го зазема. Имаме в момента наличен термостат и радиатор, така че ще сменим термостата и радиатора. А водната помпа ще оставим за следващия път, когато пристигне новата водна помпа. Сваляме термостата, той се държи на 2 болта. Само че... A little bit of тъшак. Малко тъшак. Трябва да свалим ето тази скобичка, която държи масления охладител. Трябват ми някакви хубави клещи за тия скоби. Много са досадни. Сега се живе много повече. Сега държи много добре. Не, все много. Така. Айде, може да почва да почва. Аз може да бъде маслено охладител. Секунди. Аз може да кучиш човек. Не знам после как ще го сложа обратно. Не ми се сваля целият маслен охладител за това. Май обаче трябва. Ама ще текне масло, човек, не ми се занимава с това. Ей, слиза. Малко по малко. Даже на мен не ми трябва да свалям целият маркуч. Трябваше ми толкова да се разкрие малко болта, който не се разкрие особено много. Ще пробваме с... Това май е десятка. Дай да видим. Не е десятката. Да. Та, банда е вложката не влиза, понеже е много голяма и ще използваме вложка номер 8, обикновен 6 грам, който също върши работа. Не е най-идеалното нещо, но върши работа. Така. Сега термостатът трябва да слезе от колата.
Малко трябва да го напънем. Направо се е залепил. Ето го. Его е, тръгна. Тръгна, да. Къде ще иде? И това е стария термостат. Позачистихме малко отвора на термостата и сега ще монтираме обратно термостата. Термостата вече е монтиран. Ще му сложим някакво парцалче да не влизат боклуци вътре. Следва в момента да монтираме ролката на обтегача, която в момента е тук, но щитчето, което стои отпред на лагера, в момента искам да го боядисам. Като го боядисам, ще я монтираме. Така, както виждате, има една пробка за горната и една за долната част. Пробка, имам предвид дифтунга. Добре. Стегнахме го. Няма къде да ходи. Останалите работи по радиатора, мисля, че по-скоро ще ги правим друг път. Здравейте отново, банда! След цели 3 мъчителни дни в чакане ни пристигна новата помпа. Както ви казах в последния клип, тази, която бях поръчал първоначално, нямаше ето този штуцер, който всъщност е супер важен, защото без него няма как да си запалим колата. Това ни е старата водна помпа, това ни е новата. Сега ще сложим новата в колата. Извън кадър си позволих да монтирам новата ролка на обтегача, както виждате ето тук долу. И боядисах ето това малко щитче, малко по-хубаво изглежда. Не знам колко се вижда на камерата, горе-долу. Да. И освен ролката си монтирах и новия термостат. Искам да ви покажа стария на какво прилича. Ще виждате как няма луфт вътре. Ето го стария и ето го и луфта. Ето и защо колата ми не е загрявала до пълна работна температура зимно време, защото не може. Той е постоянно отворен. Сложих новия термостат, сложих му уплътнението и сега трябва да започнем. Аз сложих и радиатора, на който току-що се опрях. Да, ето го. Но мисля, че това ви го снимах. Сега започваме малко по малко. Слагаме всъщност преди да сложим водната помпа, ще изчистим всички тези гадорийки, които са се натрупали и може би биха пречили да уплътнява както трябва. Махаме старото уплътнение, изчистваме, слагаме новото, слагаме водната помпа, прехвърляме всички болтчета и сме готови да закачаме маркучите. Сега започваме процеса на закачане. Намерих ви добър ъгъл, между другото. В момента седите на едни куфари с инструменти. Надявам се да се вижда всичко, което правя. Ако не, ще го приглътнете. Така, вземем една пешица, която е подредена, защото си прибрахме инструментите предния път. И, мале. Се втвърдило това уплътнение, не е истина. Искам да го махна по такъв начин, че да се вижда реално какво прави от ваша страна. Мисля, че ето от тук би трябвало да се вижда. Там направо се рони. Не е уплътнявало нищо. Нека да му сложа аз. Сложа и тия две гъбички вътре, за да може да не падат боклуци вътре в мотора. Та банда, това, което правя аз, защото не ми се ходи до бояджийския магазин да си купя скотч, взимам скотча от някоя гъбичка, защото е хубав и абразивен и с него лесно се почистват всичките ето тези мизерии, че да зумна да виждате, които са по водната помпа.
Целта ми в момента е да изчиста улейчето, за да може да влезне хубаво новия уплътнителен пръстен. И то не е пръстен точно, новия уплътнител. И там нататък можем да монтираме помпата вече. Доста котлен камък се е натрупал тук. Някой е карал с вода преди мен. Най-вероятно. Така, банда, изчистихме хубаво олейчетата и сега ще ги изчистим хубаво и с вода, за да се подсигурим, че няма остатъци от скоча от гъбата, което би могло да попречи на уплътнението да си легне на мястото. И сега малко ще ни трябва перчицата. И сега вече може да говорим за това как да си сложим помпата обратно. Така, банда. Новата водна помпа идва с две уплътнения. Едното е тази гарнитура и уплътнението, което по принцип Мерцедес слагат на колата. Малко ми се струва излишно да слагам две уплътнения, така че просто ще сложа едно, което е ето това, както Мерцедес по принцип се правят от фабриката. С това ми се струва малко, сякаш може и да рискуваме и да протече, така че няма да го слагаме. Ако текне, нека да имаме този клип за доказателство, че ни ставам за майстор. Ето тези уребрения са от към помпата, не от към блока на двигателя. Айде, фокусирай. Тази част е от към двигателя, тази част е от към помпата. Както виждате, уплътнението вече е инсталирано навсякъде. И ето тук има едно пръстче, което ляга в този изрязък. Това е за да се подсигури, че сте сложили уплътнението правилно. Първото нещо, което ще направим е да се сложим обратно маркуча на масления охладител и там вече ще си инсталираме водната помпа. Преместихме една от скобите на масленият охладител нагоре. Ето тази, за да може да вдигнем и втората, което ще ни помогне да си нанижем водната помпа. Първо ще вземем един голям болт, най-големия, с който ще ни помогне да позиционираме помпата от едната страна, за да не се използва. И ще наденем маркуча на масления охладител тук. Та банда, както виждате, водната помпа вече е надената на маркуча за масления охладител. Сега просто ще сложим ето този дългия болт тук, да я държи на място. Докато си изправим кръста, защото сме дърти вече и наболи. И така, банда, подготвяте си в момента вложките E10, E12 и може би E14 и се взимате най-добрия приятел. Като правите такива ремонти, за да се подсигурите, че няма да ви тече и да ви се разхлапват болтове, Loctite. Последващия механик да му мисли. Не слагате по много, мъничко, колко да държи. Сега ще ви покажа какво значи мъничко, защото някои хора си мислят, че мъничко е голям дюнер с картофки. Та, кой болт си избираме да инсталираме? Ето този. Малко даже ще ги изчиста и ще се върнем след като ги изчистя. Така, банда. След малка кратка паузичка видяхме с Гошо, поговорихме си. Така. Чуете кой е Гошо? Гошо Пиксела. Сега оглеждате си хубаво водната помпа да ни ви е захапала някъде гарнитурата, защото тогава ще плачем. Така, като гледам, ляга плътно и сме готови да действаме. Това, което си позволих да направя аз, може би забелязвате, че болтчета вече са изчистени, понеже искам да ме изчистя на колата и това ще го изчисти след време, както и да е. Сега започваме да слагаме по малко Loctite, ама сега ще ви покажа какво значи малко. Това не е малко. Това може да ви завари болта и после да трябва да го разпробивате. Ей, това е малко. Максимум по толкова Loctite се слага на болтовете.
Сега ще ви демонстрирам как изглежда. Така. Взимаме си един от крайните болтове. Ето този. Взимаме локтайта. Слагаме мъничко ето тук. Толкова локтайт. И не го стягаме напълно, защото трябва да сложим все пак и другите болтове. Трябва да бачкаме сравнително бързо в момента. Защото времето тече, локтайта стяга и ние не искаме проблеми. Избърсваме си малко болта, защото е мизерен. Така, банда. Сложихме всеки един болт, сега затягаме всеки един малко по малко, за да може да прилегне помпата плавно. Не ги стягате всички до край от раз, за да не изкривим помпата. Водната помпа вече е монтирана. Остана да закачим маркучите и да сложим ремъка и сме в играта. Така, банда, както споменах в предния клип, помпата вече е закачена. Остана само да си монтираме маркучите. Не знам колко се вижда от тук, банда, но ето тук долу, ето тази щипчица е малко трудна за откопчаване и закопчаване, но това, което може да ви покажа горе-долу, да видим. Ето така, това се вдига. Ето така се закопчава. И ето така влиза този маркуч. Исках да го смена и него, но не мога да намеря парт номер по някаква причина. Така че ако някой знае маркуча, който влиза в долната лява част на водната помпа и излиза към помпата на парното, кой е този маркуч, какъв е парт номер? Искам да го сменя, но просто нямам идея какъв е. Мисля, че този сноп от кабели трябва да мине отзад. Защото иначе ще пречи на ремъка. Мисля. Така, банда, инсталирахме този маркуч там долу. И сега ще инсталираме този, който води от долната част на водната помпа към самия радиатор. Изглежда сякаш е с тази разширената част нагоре. Колеги, може да видите, монтирах и долната тръба. Сега остана да монтираме казанчето и маркуча на казанчето, което влиза долу в радиатора ето тук. За малко щяхме да забравим да си стегнем ето тези две скобички тук долу. Стегнахме ги, сложихме ги на място и сега ще поставим ролката на водната помпа. Загубихме си абсолютно всички маркучи тук, без тройника, който влиза тук и в водната помпа горе. Сега, какво остава? Остава да си сложим ролката, или по-скоро тялото на ролката. Вижте как го бойдесах, стана много хубаво. Слагаме си ролката, слагаме маската, слагаме си ролката, слагаме си ремъка, слагаме маската, доливаме антифриз и сме готови да караме. Ще ви снимам след мъничко, защото не ми остава много памет в телефона в момента, как се случват нещата. Така, банда, ремъка е качен, както виждате. Диаграмата за това как да си качите ремъка е ето тук. Паузирайте клипа, ако искате да я видите за по-дълго. Сега остана да си сложим маската. След това прикарваме тройника. Слагаме си кутията на въздушния филтър. И започваме да наливаме антифриз. И това е общо взето. Ще ви покажа как изглежда вече в финален вариант. Така, банда, сглобихме изцяло колата. И всичко е както трябва, без едно нещо, което е много важно. Показвам го, за да не допуснете същата грешка и вие. Ето този кабел тук. Той трябва да мине зад водната помпа. Аз го оставих пред водната помпа и както виждате напъва ремъка. И запалили колата, ще скъса кабела или ремъка, едно от двете. Това, което ще направя сега, ще пробвам, поне да го направя. Ще отвия този болт на алтернатора. Ще го бутна леко назад. Той има място на къде да падне. И ще се опитам да прекарам кабела тук отстрани, ако мога да го суча достатъчно до там. Ако не, ще пробвам да дигна колата отдолу, да видя къде се включва тая букса и да видим дали ще мога да я изкарам
да си прекарам кабела отзад и пак да си спестя свалянето на водната помпа, понеже ще си отворя проблем сега, ако я сваля. Така, ще се видим след малко, ако е успешен опит. Здравейте отново, банда. Връщаме се на следващия ден с вече малко по-бистър ум и решение за проблема. Може би решение за проблема, който имаме. Какво стана с нощи? С нощи, като затягах горния болт на алтернатора, ето тук вътре резбата, която държи алтернатора на място, се захаби и не държи болта, не мога да го затегна хубаво. Това, което измислих и което ще направим в момента, вместо да свалям тази лапа отзад, която държи задната част на алтернатора, просто ще разпробия до края на това ухо, до дъното, ще го разпробия, ще сложа един по-дълъг болт и на другия край, ето го бъда по-дългия болт, и от другия край просто ще има гайка. Малко се вижда тук, просто гайката ще е от другия край и ще притиска алтернатора. Това е решението, това ще направим. Не ми се занимава да свалям толкова много неща отново и това ще се държи достатъчно добре и няма да имаме проблеми с него. В момента, за да се направи това нещо, трябва отново да си изкараме радиатора. Не мисля да ви го снимам отново, защото просто е излишно. Сваляме си маркучите обратно по същата процедура, отгоре надолу. Гледаме да не си изгубим дифтунгите. И изкарваме радиатора. Това ще ни даде малко повече място насам, за да можем да бръкнем с машината и да разпробием отвора. Ще ви снимам отново, когато разпробия отвора и успея да монтирам алтернатора на място. Оттам нататък вече работата ни е лесна. До след малко. Така, банда, проблема вече е изцяло решен. Както виждате, новия болт е тук и е хванат отзад с гайка. Не знам колко, чакайте, само ще ви светна е така. Както виждате, хваната отзад с гайка, сложил съм малко локтайт, за да не се развърта. Затегнал съм го хубаво и вече сме готови. Би трябвало да можем да сложим ремъка и да караме след мъничко. Ще ви снимам отново, когато всичко е качено на колата. И да се надяваме, че вече можем да пълним антифриза и да я пускаме да загрява. До след малко. Здравейте, ба! Да. Здравейте, банда! Колата най-накрая е сглобена. Малко набързичко, защото времето е лошо. Ще започне да валие след мъничко. Може и да има градушка. Защо ми звъниш, Тедо? Затворих му. Така. Всичко е готово вече. Колата е готова за палене. Наляхме антифриз. И сега въртим ключа и ще видим дали ще изсипи нещо. Охо. Антифриза малко не ни стигне, трябваше да долеем вода, ама ще долеем антифриз утре други ден. Важното е, че колата вече работи. Найс!